Сега като че ли беше по-топло. Да, супер много не е страх. Сега може ли да снимам? Като супер много не е страх. И отиваме, оле, тук и като цяло не искаме да се мокрим, но това е положението. Ще се снимаме после. Пуснали са чалга, се разбиват. Я се люблю във въздуха. То нищо не се вижда. Ама гледката е... Много ме страх. Дай се едно спокойно. Стига да не се скъса въжето, защото... Ето е лодката. Колко маничка изглежда. Ние бяхме още по-нависоко. Просто гледките са уникални. Ти как се чувстваш? В началото бях много притеснена. Ставаме спокойно, наистина. Всеки, който в началото ми каза, това е най-приятното ни, това е релаксиращо, красиво чинеш. Вече. Да. Но